YouTube VBOX, това съм аз, Димо 301 и това е нашата игра. Ето го нашият приятел, той е тук. Идваш ли? Но нас ни подариха един покемон. И така, дами и господа, спирам за малко клипа, след малко ще се върне на пауза. Така, ето сега ще си продължим играта. Така, PG 3 левел, няма да го хващаме. А ще го убием, разбира се. Така, пак го убиваме. Така, предупреждавам. В този епизод ще стигнем до ривала, но не знам дали ще ни остане достатъчно време, за да го убием. Така че не е сигурно. Аз мога да го предизвикам директно. Добре, ще се върна след паузата. Добре, няма да правя пауза. Така. И убихме PG, нашия Charmander е 7 левел. Това Bulbasaur кой левел е? Къде си? Добре, изчакаме там. Чакай. Така, този пич тук ще ни даде на полшака. Какво? Тук съм, изчакайте още малко. Така, тук сме. Сега. Продължаваме нашата игра. Така. Опа, пак ни хвана покемон. PG 3 левел отново. Ще го убивам с един Ембър. Човек, хвали си един покемон и те предизвикам на дуел. А? О, пиши му много. Къде си ти? Ей, сега идвам. На кой чанал си? Добре. Charmander и след един Ember. Тук съм. Сега. Отиваме да се хилнем в Pocket центъра. Чако! Сор Bulbasaur! Виж покемоните ни как са се съединили, виж как прилича моя Charmander. Има си ушички и жълта опашка на Пикачу. Изчакай ме. Чао, малко, спри се за малко. Чакай. Стоп. Спри се! Смени се на... Отиди на Channel 8. Сега си на Channel 8, дами и господа. Чакаме той да... Къде си, бе? Ето така. Хайде, сега, дами и господа, ще отидем да вземе... Отиваме да вземе една полшанка. Взехме я. Така. Сега. Отиваме да си вдигнем... Аз искам да си вдигна моят... Или не, няма да го вдигам. Айде, направо отиваме да се бием срещу нашия ривал. Или дайте, ще си вдигнем нашият... Charmander. Поне до 8-9 лева. Scratch.
убил Ембър. И този рад е залечен. Но нашият Чармандър достигна 8 левел. Чак вече не сме в Палет Таун, нали знаеш? И един Ембър, дами и господа. И скоро сме 9 левел. Абе, стига бе, човек, какво ти има? Не, честно кажи, какво ти има? Всичко кажи. Оф. Честно кажи, бе. Дами господа, ако дразни, ми пишете в коментарите вече да не го включвам в клиповете. Което няма да направя, защото ми е фъра. Но все пак пишете. Така. Един Ембър. Ари, 2 Ембъра. Извинявам се, ако има лак, също. Почти сме 9 лева, дами и господа. И ратата 2 левел. Според мен е азар на един Ембър. И беше нашия Чармандър е 9 левел. Отиваме да се хилим в Покет центъра, но пак ни хвана покемон. Той 9 левел. 9. Ти къв покемон си хващаш? Нека позная. Катърпи. Така, дами и господа, отиваме да се хилне в Покет центъра и отиваме да правим битката в Сребро, че ни остава много малко време. Чакай, още 2 минути. Така, сега отиваме да се бием набързо с Ревела. И свършваме епизода. Така, ето го нашият Райвъл. И така, ето вече битката започва. Трябва да го бием за точно 1 минута. Дами и господа. Той изкарва Пижи, аз изкарвам Чармандър. Чармандър използва Ембър. Добре, дами и господа, ще се върна като му убия Пиджито.